Здравейте, хора! Аз съм Прилепа 35 мен. Това ще бъде. И това е моят канал. Аз съм Чочи БГ, това да ме е Прилепа 35. Да го И аз ще поясня. снимам. Да, и той ще снима, ние ще снимаме едновременно, ще играем. Здравейте, хора! Аз съм Прилепа 35 с мен е Чочи БГ и батерията ми пада. Еми тогава си го зареди. Абе, сложим. И И днес днес ще снимаме на Майнкрафт в неговия сървър. той е с оцеляването или творческия? Абе, там с това село. Окей, оцеляването на Чочи вселена ще снимаме. Не! Мисля, че се пуснахме на едно друго. Не се пускай. Окей. Нига. Не, аз не исках да снимам тук хора. Защото... Даже аз не мога да вляза. Да, това е тук, където правим Чичо дядко. Дано ви харесва. Бях подготвил клип. Ние ще всъщност отиваме в къщата, но Да, снимаме. да. Извинявам се за излишните звуци. Айде, Къде отиваме? в къщата, защото да. Окей, дано там е тихо, защото ще ни трябва тишина. Да. Къде? Хора, В коя стая? абе, там... Кухнята? Окей. Ама не е сам. Окей. Сега влизаме в Чочи вселена, за да И може... хора, ако не знаете, Чочо е по-голям от мен с 2 години. Ти на колко си? Аз съм на 8. 10. Ами да, толкова горе-долу. И с 2 класа по-голям. Да. Ще е 6, не стане 4. Да. Окей. Вече мога да разглеждам. Окей. Ние ще снимаме, да, в къщата, където сме и... Да. Окей. Къде си? Идвам още. Между другото, в момента нямам никакви айтеми. Аз имам. Какви? В къщата на половин живот. Как на половин живот? Аз съм на половин живот. Аз съм на макс. Значи си умря. Окей, идвам да те доубия. Не. Аз съм легенда. Ма ти къде си? Къде си? Няма. Нали си в моя сервер, може да ми кажеш. Еми, айде де. Еми, окей. Аз не мога там да си включа моя предпочитател. Или там. Много излишни. В селото ли си? Да. Окей, отиваме в селото. Знам, че не си в селото, аз те виждам. Ей, имаш меч, бро? Ей! Привет. Ще ми дадеш? Дай. Окей. Окей, към селото, айде. Не бе, дадей. Ей, аз не те убих тогава. Стига ли? Стига ли за какво? Няма да ти кажа. Ами окей, не знам. Окей, ама ще ми върнеш ли айтемите? Окей, айде върши. Ама добре, да, ама ще ми ги върни. Добре, ама искам и меча си, все пак. Ето ме до къщата, до наблюдателницата, де. Ти къде си? Не. Не те виждам. Сега те виждам. Окей, дай ми нещо. Ей! Без това. Обрадва? Добре, тя подарък. Не? Не, ще те засиля. Какво каза? На колко си? На пул. Ей, лесно. О, всички айтеми си ми взел, бе. Не, това са моите. Кирката е моя, ти ме дай. Никакви ще ти върна кирката. Къде си? Аз влезнах. Що? Без да искам. Моля те да внимавайте. Окей, отивам към селото, че там има чест. А не ми се връща в къщата. Окей, абе, вече става вечер. Да се прибираме. Много ти ладно.
Защото тук ще влезе тих за това. Окей, вече не ни логи. Аз съм вкъща пък. Окей, отиваме да го убием. Не. Кирката ти е била тук. И ти си ми взел и желязната руда. Желязната е моя. Да. Ти я даде. Окей. Ама... Къде си? Бункера ли си? Да. Окей, значи аз идвам. Окей. Този клип няма да го провалим, ще бъде под 15 минути. Окей, имаш ли нещо? Не. Окей, слизай долу. Слизай долу, че имаме и лук. Човек, имам 5 стави, така че слизай надолу. Прицелил съм се, слизай надолу. Отивай в къщата. Окей. Внимавай. Сега излез. Излез от стаята, за да ги сложа. Излизай, да казвам се. Излез. Човек, наблюдам те. Не съм ударил. Тогава излез. Не. Окей, тогава. Окей. Не. Значи, какво ще си пути шайтмете на сутринта? Не можеш да го вземеш, защото спя. Да, бе, да. Айде. Не. Събираме, бе. Да храм. Окей, айде. И пак ти е взел от айтемите. Аз взех сам първо. Ти къде си? Не знам. Селото ли си? Почти. Не знам къде съм. Примерно не знам къде, аз го убих. Еми да не беше пипал леглата. Що ги пипаш? За да не ме убиеш. Нямаше да те убия. Няма къде. Къде си? Отивам при един скелет. Ма ти къде си? В селото. Окей. Значи си безопасен. Не. Да, не си. Има скелети. Окей. Аз ще седя пред къщата и ще я пазя. И ако дойдеш, ще те убия. Не. Добре, няма да те убивам. Поне ще спалне тук, нали? Не. Да, тук ще ме спавам. При мен. Не, няма да спавам. Защото аз ще пък леглата. Да. Аз леглото ли сложи? Май. Ако сложи сега едно легло, ще спалнеш ли тук? Виж, слагам едно. Слагам едно, виж, слагам две. Не, няма да се спавам при теб. Слагам вече има легло. Ама аз не знам къде е това. Базата. Ето виждаш ми... не, по селото. Окей, идвам да те взема. Скелет. Чуви, идвам да те взема. Благодаря, скелет. Моя пак заповядай. Не, говоря скелет. Ти се беше написал. Има една врата. Къде си? Идвам. До вратата ли? Не. Чайте, че ще се ударим. Аз съм в селото на една къща. Коя от всичките? На покрива? Голяма. Покрива? Не, една в... Камена ли? Да. Не цялата. Она е доста голяма. В тази съм май. Окей, сега ще ви... видиш Ника. Да, видяхте. Ела, вече тук ще нощуваме. Тоест няма да нощуваме, а ще седим будни цяла вечер. Окей, ще пуснем пауза, докато стане ден, нали? Привет. Махай се! Не ме приближавай, ще спим в отделни къщи, махай се. Виждай вътре. Да, ми легло. Нямам. Те са в мен. Ти ги разруши, ако не помниш. Goodbye, мама. Окей, построихме си къщичка. От вълна. Окей, хора, за малко ще пуснем пауза, докато стане ден. Окей, не, вече и при нас имаше ендърмен до сега. Да, и аз намерих къщата при това. Да, аз сега ще го намеря, ще го изкойме жив. Не бе, шегувам. Дадохте легло, аз леглах спокойно. Шегувам се. Аз леглах. Още малко ще умра, хора има скелети. Не ме оцели. Нали знаеш, че сега аз мога да те оцеля? Не, Тогава мукса. това място.
Това е къща ни. Къде си? Ти в бункера ли си? Да. Окей, аз идвам. Там е, леглото ми там е. Да. Окей. Имаше ендърмен човек. Аз го нацелих и той ме гонеше. Трябваше да пусна тогава клипа за главите, ама... Телепорт. Тебе е по... Не, той си телепортна, да. Нямаше смисъл. Атака! Лягай да спиш! Лягай да спиш! Лягай да спиш! Благодаря. Не искам, извинявай. Внимавай, на максъм! И без се носачите, да. Спиш ли? Абе! Ще пребия. Абе, стига! Добре, Привет. Наш час съм с меч. Окей, махай се! Махай се! Махай се! Махай се! Как съм невидим, бе? Не видиш си. Ще убия. Излизай. Еми да? Не, да, бе, да. Виждаш ли ме? Абе, ти виждаш? Окей, да се бия това. Няма да се бия това. Окей. Частното е. Ама Абе, аз искам да дори че. махай се. Аз лепвам. Що? Защото ми бъгна. Обсидианчето го сложихме без искам. Пип, ще напусна играта. Защото ми бъгна Майнкрафта нещо. Влезеш ли пак? Да. Окей, стой, не влизай още. Окей, влез. Още не съм. Да, вече влез. Атака! Чекай, не му тук. Кой бе? Стига. Кой бе? Добре, че. Къде си? Ми той ме би. Къде си? Ама къде си, бе, мисля? Окей, да те чакам. Не. Къде си да идваш? Аз ще спя. Окей. Аз съм жертва. За отбора. Той си ти жертва за отбора. Митко, аз идвам да те спаси. В атака! Пига по 35, пробва да плува хвала. Къде си? Зад мен ли си? Ето те. Окей. Аз идвам за теб. Не дай добре. Аз идвам за теб. Уи, умирай. Няма. Окей, няма да те убия. Ще убия ония скил. Също е половина. Ти бе? Да дойде да те убия. Не. Ако бе в телека. Ако давам ти. Не са. Нитко. Скелета даде ви ти нещо. Окей, защото аз го убих. Стела, вече имам стела за лъка си. Имам 5 стрели ми даде той. Ела. Да те отселя, бе? Не. Окей, няма. Окей, хора, това беше за този клип от мен. И довиждане. Абонирайте се за мен и за канала и за Митко. За първи път 35. Довиждане. И